Vamos necessitar um combo. Pega, velho. É que os Gustavo ter falando em alguma coisa assim. Oh, morri. Opa, abriu o cartel, ó. Добре. И това. Си наркоман. Еми, кой искаш, наркоман съм. Наркоман съм бил. Се байгани съм бил. Ма съм пълен дебил. Хвърлете едно лайкче, така не спомням, що е. Дайте едно лайкче. Аз си приберем лаптопа. Ехе, чекайте човека ни гледа. Що не спите, бе? Ауе. Давай. Бука, даваш ли още възглавници? Къде се развико пърти, бе? Ето че, бе. Че, че се изплаших. Мариан. А, Мария. Пенчева. Гошка, какво стана с гостем си? Никаква идея си няма какво стана с гостем си. Аз съм пиян, да знаете. Защото скъсам. Скъси ма, бе. Наприма на пържета. Да това места е. Чакай. Мама ти стара. Едно мое фъра ми е казвала за тебе, ако знаеш коя е късе. Да, знам коя е късе. Изкари на цигара е, брат. Цигари не прода. Хора, искате им видите заплатата от YouTube, бе? А? Геца. Чай да наредим парите. Няма дончмент, няма мончмент. Чай са. Виж са хора. Чакай. Дави, дай, дай, ще ги... Майш ги фурли. Не, дай, дай, тук куша фордаш пак ти, бе. Чай са. Хора. Няма мойчмент, сначайте. Да ти държа хора. Държа, така. Са хора. Няма мойчмент, няма дончмент. Братче, България, брат. Така, гледате ли коста? България. Няма нищо, че сте са паунди, има България, брат. Гледай, 20 тачки. Няма мунчмент. Shadow Hex.
XD. Мончмант. Мария Пейчева XD. Фърляме пачките една с друга. Слъжи, я фана другата пачка. Така. Shadow Hex пише ха-ха-ха. Добре. Ох, майко, така ми се спи. Ама няма спи. Хора. Имам си PlayStation даже. Чао си подреда парите. Ние тук имаме два PlayStation. Няма менчмент, няма венчмент. За... Няма дончмент. Няма мончмент. Разбирате? Чао го скъсам. А, това така. Вие знаете ли кога това нещо са тук хора? Знаете ли, а? Това са презервативи. Четвърти размер, да знаете. Shadow пише фум. Мария парти малко еле. Майко, чай, тук имам някакви пари, бе. Не, бе, няма нищо. Виж какво написал това, бе. Заспи то с фейскам, щот шата паднат за сексапил, бе. Абе, аз знаеш какъв сексапил съм просто, бе. Геска съм красавец, просто не мой, като друг от мен. Гет. Ге. Ге. Е, това на гошката мускула. Ге. Вижте колко е малък. Малка, ма ще отрепи един удар, нали? Е, го и другия, гледайте. Гледайте. Модел си, много съм секси. Ще ви цункам всичките. Муа! От мен е една цунка мънка. Няма мънчмент, няма бънчмент. България, братче. Кой ми бъркаш портфел, бе? Нищо, няма ти взема нищо, бе. Взима, бе. Няма ли лични пари, бе? Ама ти пълните. Няма мънчмент, няма мънчмент. Това запазата ми от YouTube хора са. Днеска ги стелих от банката. Абе, тоя... Мускул е по-малък от... Оня, бе. Хуя ми, бе. Ти не си мислиш, че хуя ми... Да, бе. Ти тъп ли си, брат? Тя, ако искаш ми виж хуя, без да пия Viagra ми са дърви. Ама са няма гора тука, че има YouTube много хора. Много фитнес. Да, бе, брат, много фитнес. Само на пържоли налагам. Гоше, прати малко пари към Йонбо. Цялата ти пачка ти я дам за тебе. А, първоначално... Трябва да съм мъж за мен и да ти прати тези пари. Чува? Се омъжиш ли за мен? Само в мечтите ти. Мария, ще се омъжиш ли за мен? И ти пращаме тези пари. Дон Хомо. Абе, стига си спаме пак ти, е Хомо. Абе, ей. Гоше. Имам гадже, сори. Но ако нямаш, ще ще ли се омъжи за мен? А? Я кажа. Сти си ми бърко презервативите, бе. А що са различните тук? Що отмирижа на различни вкусове? Що? Мирижа на различни вкусове. Ме да, това преди си мъчереши, ягоди. Хай, ко ти без не? Може би, а, виж, чака за може би. А-а-а.
praia que bota o portofeu. Que boto portofeu, mãe, que chita. Olha, estou molho, gozinhos. Eu sou hoje me preteri tudo, sou hoje se zarejo no telefone e da praia vou ver nisto. Olha, challenge, se sujou que tem música. Ok. Ai. Só hoje na praia, menino, challenge, para tchau. Que isso tem pouco de ser. Ovo, gente. Mano, já tá bom. Basta de já tá bom. Minha mamãe, minha mamãe, minha Vou agora, brate. Искаш ли да ти кажа, че съм братовчетка на Руми? Браво! Абе, Яна, напълни един... Държиш. А, я напълни един презерватив с вода и го пусни на главата. Това съм го правил вече, брато. Ама ти си го напълни и си го пусни на теб на главата. Не го кази на мен. Щом си толкова отворен. Аз тези презативи ги използвам за нещо друго, а не си ги пълна на главата. То си то, брат. Абе, Ицо. Да. Баба има по-дълго зарядно. Не, бе, това не ми е за зарядно. Аз друго питам. Чай да взема шанта. Каква музика? Да пуснеш. Ма то трябва да е някаква непозната. Чао си гледаме коментарите. Аре бе, я видим какво сте писали. Това ще стане. Сашко, прати много поздрави на сестра ти, да знаеш. Аз виждам ли се? И не ми се спи, само това ще кажа. И разбирам, че си някакъв 12 годишен, ама няма нищо. Ти ходи си ляги се, да спиш колко искаш. Аз сутринта ще излизам на дискотека. Има сестра, една 20 годишната. Или прати много поздравя майка ти. От мен. Еми, ще стоим, сега ще кажа, до колко ще стоим? А, ще стоим до 7 часа и после излизаме с... Не знам, пеша ще излизаме. Са някакви слабите слушалки. Не са слаби. А? Не са слаби. Е, аз не за слабите. Не? Си ги слагаш в краката. Да не си го мушат това в краката, бе! Добре, бе, аре, бе, дайте слушаме. Пуски нещо, бе. Чакай, ма, бай. Щом са мисли, дай ги вършим. Неделя, мали, бе, аре. Ай, че ма не реши. Мале, купиш ти пак, бе. А, братовчет, ти на колко е? На колко си, бе? 12. 12, аз забравих, бе. Ти си бърсал и ще хвана някаква инфекция в подозрите. От чистота ли? Де е наркоман, я. Наркоман съм бил. А сега си ги влив газа. Абе, гейзър, ти изгори глата.
аз съм си чистил ушите днес, казваш. Абе, бал съм ги, дали ще ги бърша. С тия сте писали, а няма ви гледам коментарица. А? Отиваме? Ко? Дели го в устата? Отиваме! Пластик! Отиваме! Обичам! Отиваме. Отричаме. Не. Отиваме. Обличаме. Отиваме. Отиваме. Да. А. Така, давай, какво ще има? На. Не. На. Какво? На. Де. На. На. Да. Село. Село. Гащи. Село. Гащи. Се. Лютиница. Зево! С... Какви гащия е? Село! Село! Свено! Близко! Село! Шише! Село! Свирка! Село. На? Село. На село. Село. Да, браво! След 50 часа разгатване. Ето. Чу ли нещо? Нищо не се чува. Прекалено. Сами силни слушалките. Айде, че те ласнаха, бе. Сега си ти, бе. Чакай. Почти азис. Наркоман сирк. Стил сорико, бе, бати прасет. Днеска. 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 Само лицало да кажеш. Ама то нищо не се чува.
Кой ще ми казваш? Слай си шорките. Вчера? Винаги? Вчера? Всеки? Вчера. Виждам. Вчера. Винаги виждам. Вчера. Винаги. Вчера. Вчера. Всеки. Вчера. Всеки. Аз нещо не мога да я позная. Изхъбих си животите едно на нула за теб. Ама чуй сега, не вики поне. Щото ти като почнеш да викаш, щото чува ти. А ти кво искаш да кажеш? Вчера намерих една курва и ти винаги, винаги, винаги. Ари ме. Кво става? Трябва да редуваме думи. Как така да редуваме думи? Еми да казваме... Чакай. Да казваме различни думи. Добре, слагай. Отиваме... Отиваме! Чушка! Отиваме! Манджа! Отиваме! Курва! Отиваме! Вампир! Отиваме! Шоколад! Отиваме! Тикан! Отиваме! Кон! Отиваме! Коне! Отиваме на море! Тичаме! Цяла дума! Отиваме! Една дума! Тръгваме! Почти! Отиваме! Откриваме! Не! Отиваме! Отиваме! Да! На! Де? На! Да! Не! Да! Извиняй! На! Отиваме на... Отиваме на... На... Море. Вода. Море. Шоколад. Море. Прашки. Море. Цигалин. Море. Наркоман. Море. Море. Морски. Близко. Море. Боровеца. Море. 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 Да. А наш кучувах. Боровец. През цялото време викам към боровец и горе толкова. Ох, майко. Една дума да знаеш. Чушка. Чушка. Ема ти, майката.
Червена. Червена. Кът. Кът. Червена кът. Червена чушка. Кът. Кът. Курва. Кът. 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 Дива. Кът. Див. Кът. Див. Кът. Дивак. Гъс. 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 Салам. Гъс. Салам. Пипам. Салам. Ръчкам. Салам. Бия. Салам. Салам. Да. А потребваше ми кажеш? Чушка като червеният ти гъс. И после салам като да не казвам. Как хълца, братовчети. Той само седи само. Що отново се смея? Де е наргилето, брат? Ето! Пусти музичката и почвам сега. Тон, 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 тон. Чакай, чакай! Чакай, чакай, има една. А? Чакай. Като гей вика, че са... Ари, давай, давай, Боже, ти си. Чакай. Ама по-бързо. Хвърли, гули. Гошо, хвърли пари 18+. Ебале! Опа, ще пързавам. Бая хвърли. Свърши вече. Първа точка, аз съм Велата и даже мога да си го... Така, имаме кастички. Събери му пирски. Карай там, къде е? Ти е за мен! Къде е колоната? Ти е за мен ли са? Абе, махни азис, че подият. Чай са. Чакай, чакай, много яка песен. Пусти, пусти някакъв спит моста турка, спит моста турка. Чакай, чакай. Слушай. Давай, пър, чакай, пър. Слушай, слушай, слушай. А, чакай, чакай, чакай. Чакай, чакай. Намали в малко. Браво,
Hayır, pusmu, pusmu, şey pusmu. Pusmu şey pusmu, daha pek. Ne be? Pusmu gut na çautu, na şkoyoko. Basi kuona tade. E, što sa budem sučki. Ajde, ki će da dobro pisa. E, to je prvi pomoć. Daj za. Daj. Daj. Čaj, malko za posle. Дай. Парите. Пусни си лека бомба. А, тос. Чао, че намерих тук някакви 20 пълна. Чао да ми пусли гото да няма нещо. Ти. Не е ли по-бро? Спалните трябва са 120. Българските трябва са 150. Ай, тук ба... Помните, май са ти 120. Давай, ще да така направя. Колко часа стана? Тие са български. Стана 5 часа. Тие са такива. Тие са такива. Ай, 5 часа и още пръзва. Ай, затипи, какво ще. 20. Гоше 20, 40, 40, 60, 70, 90, 100, 5, 10, 120. Да. Ами Гоше не са ти 150. Колко са? Ами по-малко са 132. Са 150. Виж, гледай. Дай си седна на някой. Ето гледай. Едно, две, три, четири, пет, шест. 5 за ти 100 и 1, 6, 20. Дай ми те. Е, там е още 10 пъти. Айде, да не са пръкнали отзад, че е. Айде, са някъде тук по твоя. Не, те са пръкнали отзад, не. Бабо, като почне я чистиш, ще измеря. Кинти! Тук е няма пари. Не съм кинтите. Няма пари. Не съм за твоя злавниците. Погледаш, бе. Ами е да видим. Ама то вече е светло. Мечтава светло. Да, ай трябва. Уша, пана, глава. Майко. Гошо, къде си сега? Аз съм сад България. Кой ми взе парите? Който намери тук 20 лева, да му е честито. Честитка му видиш. Аз сега и где си почта? Да не те и 20 лета са преводни в 10.
Не са превърли те 10, 20 за 10, те знаеш. Някакво магия сме направили. Празнеза. Пак. Е, днеска те пари ще взема с мен. Дай си ги служи в газа, ти си ги бърза. Какво пишат? И аз. Еми, 20 кин. Ти си бъркав газа. Трябва да стане малко още по-свето. И излизам. Май как ми се пикае. Гошо! Гошо! Тихо е. Хора, следвам. Изчакайте ме една минута. Всичко ми дадох. Наркоман. Не дадох ми такова. За какво дадох? България. А не България. В Англията бях ми дадох един лист за джим. И вътре пишат инструкциите колко не тренираш на ден. Джим. Джим, джим. Какво това на джим? Джим е такова фит. Шадо, танцувай малко кючек. Еми, какъв кючек? Мазен или турк? Турк искате ли? Или мазен? Ох, майко. Ай, казвайте, че след малко трябва да си купам наргиле. След един час трябва да взимам наргиле. Турк искат. Ай, турк, пускай. Спит, мъсна турк, спит. Пускай, напиши вената. Съм милата турк. Не, напиши вената, спит, мъсна турк. Оф! Не, спит, мъсна турк, спит, мъсна турк. Направи го, направи го, давай, курк. Вената, как е? Вената. А? Вената. Вената, спит, мъсна турк. Монстър, турк, къде вика? Няма дам, няма дам, няма дам, никъде дам. Мога да дам, ще ги дам, ще ги дам. Ще му направя, ще ги дам. Да.
Остилта. Аз е лата от своя голата, си удръв за лицата. Спит, ма си так, спит, спит, ма си так, спит, ма си так. Крия гледката. Това се вижда. Няма. Чай ще го правиш. Че няма капачки. Те са виновни. Не защипа го, давай пак. Айде, давай. Виж.
Как игрока цикла? Не бе, отвори малко, че взема. Няма живо душа, бе, както грее слънце. Вижте, за една звезда съм и във лънка. 5-7. Вижте, съм една звезда във лънка. Добре. Отвориш, че няма. Париш го и фърляш. Джихадисти, бе! Не бях аз. Ай, затваря. Не, но сте отворят. Абе, дай ги пуснем шторите, не си отворам. Дай пуснем. Ма да гледаме, да какво стане. Ела тук, че ти си по-висок, да ми помогнеш. Що? Да го правим това. Да, пич. Чакай са. Точо пиджама. Кой бе, кой? Ти. Не, Оля, дай да се качваш там. Аз си тръгнал, човек. Виж колко е хубава вънка. Ай, помогни ми тук, това трябва да се откачи, да се върши на тази капачка на това. Тъй като това трябва да стане. А, така, виж сега. Това на обратно, знаеш тази работа? И това е щупено. Трябва да кажем на баба си го прави, то там има капачки. Е, там си има и направо цяло такова. Трябва баба да го завинтим, така не ма стане. Да, чупено ли е? Чупено е. Остави го тук. Е, така остави така. Много-много да не се бива. Така, тук остави така да се бива. Ареса ви ли? Ареса ли ви лъркър? Лъркане там. То шупи това. Хивис. Чай са. Синикит. Абе, скачам от първия етаж. Гошо литна. Е, суда беше литва, не. Само се качих. Само ми се качи. I'm in lane, fucking fly. Още два коментара ще ударим 100 коментара, хора. Я напиши точно това коментар. А, дайте един лайк, е. Хвърлете така един лайк поне. А? Дайте един лайк за тотворк просто. А за тотворк дед би го пуснах, как бе? Хате бе, какво? Айде бе навънка, дай да бъде. Хора, излизаме навънка. Ела навънка, е. Са парфумирам. О, мънка, бе. Кога са правят тази върта са? Вънка има някаква котка, човек. Хате бе, како? Къде е тази лампа? За другото. Не е там. О. Ей. Що? Хора, излизам, циганица, будни още. Забавни сте. Мерси. Скузма му. Хате бе како. Тука да ходим до сторичния, че тука половината сме бакър. Ай са его. А бе како. Хахте бе. Май ще изпусна телефона. Събуди се. Събуди ли се? Да.
Ай, хора. Слушайте са. Я да легнем там на диван. Седни на диван. Ми седим. Хора, слушайте са. Ще те изеде котката, бягай. О, гледай ти само да не маха изедеш. Али ми кой са? Тихо е, перверзник. Коментар бе, шадоле, шадолей. Ти напиши ти някакъв коментар, аре, да те видя. Аз знам как. Отиваш на гошката БГ. В Ютуб ли? Ютуб. Гошака беге. Да, бе, бърче ти с 3000 бунат. Ай, бе, дай оти гошката беге. Не купра. Ти еш на моят канал. Отгоре го пиши, отгоре, отгоре. Не тук. Отгоре да го напиши, не тук. Тук не знам дали ще извини. А, ето, излиза ти. Намали звука само. Намали звука, че се чува двойното са тук. Хвърли един лайк, виж тук сега ще се увеличи лайк. Ама стой сега, стой. Гледай сега, тук се дигни, гледай 4 човека само гледай. Е, много палав. Нали, палав съм. Ама съм и палав ли гото? Съм, ако ти има да правиш палав. Кажи някой лава бе, Гошка. Това за страховка, ей. Аз имам лиценз, бенефит, иншуранс, всичко чек. Значи нямаш нищо. Имам всичко е. Ако нещо ми пострада работата, за да мога да си купа нова. Хора, цяло нощ седим, нищо не правим. Е, правихме да е много работи. Вече правя такива стримчета, лайв. Така че мога да идвате на лайв стримчетата ми. Някакъв идо. Де еба ги е заради ева. Му изгори голата твой дигател, май. Де еба твоята кура да еба. Де еба и коне де еба. Да изгаси му амбите от този свето. Ти е специална тя. Каже ти, още не играеш Джак. Да, още играя Мария с Джак. Не сме спирали, ме не са не говорим за сега, защото аз съм България, той също. Но... Са при пътя! Що си бъркаш носа? Що си бъркаш носа? Това си бъркаш носа. Това си губаш в устата. Ай, загаси лампите. И гаси ги е там. То вече е светличко. Много светло, направо се виждам аз. Да ми изгаси та лампа. И какво? Има светлина, бе. Чакам, че се видиш. Няма се видай, няма нищо. Е, Кари, нали имаш прическа? Че е тук... Ще не си ми зарадил. Светни едно фенерче към мене.
Гъсна ли тока, бац се пише. Чакай. Що си бъркаш, но са... All sex. Здрасти, базик. Ти можеш просто с екрана седиш към мене. Точно се паси да показва. Гошка, искам да ти кажа, че съм Руми, ама от друг профил. Е, браво на тебе, аз какво да направя, че си Руми? Медал ли ти дам, компот ли ти отвора? Хични ми дреми, коя си или коя си? Мария, добре. Ама хич ли? Да. Ау, ей. Затвори това, бе, мрежата, бе. Комар ли тази страх да дърш ли? Ле, майка ти е реплене. Майка ми в Англия. И те се душва. Ние затвориха, хванаме сигурно праха царя. Ла? Ла? Чакай. Стига, бе. Ама хично? А, добре. Гошка, езикай през... Да. Откъде гледаш лайковете, бе? Ти има педали. Е, от тук горе, виж, е тук, 4. Няма да ти зрани дислек, че си до. Не излиза дислайк, само лайк дава. Е, виж, че ето се променива едно. Базици по телефона. Аз ще правя базици с майка му. О, е паленка. Е, не, ама сори. Щото се обиждам. Обиждахме. Миналия път. Аз с теб да се обиждаме. Сори, мадам, аз не съм те обиждал. Абе, това няма ли някакъв брайтнес, бе? Абе, искам на живо да, ама да се нами свети нещо в очите, да, от такова. Имаш ли светкавица на тело? Нямаш. Имаш. Отзад имам. Не трябва ти отпред. Аз имам. И светни отпред, бе. И трябва да си включа камерата. А. Е, аз хора малко по малко се виждам, след половин час се видим царите. Извикай през прозореца, ей, педали. Дреми. Педали. Ай. Таварта. Дали ще отговори? Ама това не е истинския Shadow Hex, бе. Ми? Това му фена, бе. Просто му копнал ника, това не е истинския, бе. А ти не си играл с истинския Shadow? Аз съм играл с истинския Shadow, имам би скайпа, имаме телефонния номер. Гоше много сте. Гоше много сте сладки с бърчети. Оф, пиги са от тук пътя. Хуй си при Джак. Как се пише thank you на английски? Пише на латиница. Да, я ще напиша. Thank you. Бата пак. Теня. Мали. Thank you, бе. Тук пише те, ня. Thank you. Thank you, бе. А това кю, бе.
Трябва да се еше още едно О, ще стане Кю. Sweet dreams are made of it. Who am I to disagree? Probably I never see. Everybody. Мак не пътивай, гей. Listen to something. Saying dreams are made of it. Who I have to disagree? Like a world in the seven seas. Everybody. Ау, ей! На кой ще кажеш гиза, бе? Да ти сгори глата! Да ти! Живота! Светни малко, бе. С кво? Към мен. Почваме да се виждаме. Бати ги. Ние е гейзър. Гейзър. Гейзър съм бил, кога съм те правил. Аз съм ти патко, ама това е много стара шега. Ти ще ми го лапаш много сладко, сладко. Нещо по-добро да ти се навира удобно. О, майка ти е толкова дебела, че продава сянка през лятото. Поне изкарвам пари за разлика от твоята. Майка ти е толкова дебела, че снимката за колежа и се е взеха от космоса. Майка ти е толкова дебела, че... Че ти ще толкова стъпани. Майка ти е толкова дебела, че докато се обърне, идва рождения ден. Добро, не. Поне е по-голямо от тебе. Майка ти е толкова дебела, даже ние спим върху нея. Майка ти е толкова дебела, че ще събужда на сутринта на части. Е, това не е възможно. На порция. Тока теб. Ама не за твоята майка. Гоше, искаш ли до вечера да говорим по скайп? Ама да, ама искам си пуснеш камера. Ама виж са, ама аз не говоря за твоята майка. Не знаеш. Абе. Да, бе, разбрах, бе. Моля. Моля. Не са, бе, ей. Камерка. Камерка, бе. Говоря, момичето, бе. Запознайте се с него. Той е... голяма печага. Манията рака. Съм насредал твоето смеха, е. Ще прадна ово, мани са, бе. Ай, пръди! Моля те при клипа. Ай, пръди! Шадо. Keep moving, only moving. And comes a fun thing. Moving, on a cycle. Moving. And keep moving. Leave the past in lies. I gotta keep moving. And do you know what you'll be done to leave or not? I'm so tired. Take it, so I can. I said, I'm not going to go. I'm going to go. I'm going to go. Седим вън, какво ще правим? Да. Чакай, седи така. Ко пишат? Ама ми казах, аз пиша. Ама не, те го пишат, да учи, аз не играя с ръжа. Не Thank you.
мислих, че това е истинския шадо. Истинския във вайбъра ми на телефона. Ако? И сега спи. Абе, са това туалетна тут за дръста, да не? Не, тя вече сме минали повече. Правихме ли? Май да. Бай, не. Не знам. Дедо остава за всеки случай в шалката. Предоставете маркочите, е. Почваме. Час кърплена, знаете с коста. Не знам, че влизаш вънка. Час ми има страх да фен се изакаме. Не мога се изакам, човека да бъдат. Ще започи туалетната. Много си крива. Аз съм малко бъде се събужда. Попред тук, бе. Сега много ще седите. Тако да? Ба, той води не ме стане сега. Какво правиш това, бе? Намери го тук, бе. Не си играй с кедрат, бе. Не си играй с... Ало! Ало, ти войките! Мама, кой войките! Тази вечер някой тук? Някъде ще сте... Някъде ще сте и сука. Мама, на моста! Че отдръгни? Стига, бе! Всичко това в поша вика сина. Няма да спиш. Ще сгази лука тук, срекса на жедова дука. Не мога си прикрия краката му. А, така са, добре. Това не се вижда. Какво ще правим за закуска, да? Айде да правим на боя закуска. Какво ще правим за закуска? Знам, принцеси или нещо да направим. Чай няма еде нищо, това нали знаеш? Яде! Я от тя. Не казвам кой еде. Оля, оля, оля! Дъвка с косъм. Киндър мякчни. Киндър мякчни. Майко, така ми се сере, човек. Никой сере. Трябва да обсърваме. Ма никой мари, само пише. А, кой пише? Гоше ти. Какво пише? Пише, пише да не пушиш цигари. Шадова, Шадов, Шадов. Шадов ли е, аз те пуша, пуша на гиле. Ама не, ме, това пита Мария. И Шадова пише богове. А, Мария не пуша цигари. Пуша на наргиленце. Само 4 наргилета на ден. Да. И по 5 марихуани. И да. И това е като цяло. О, Гоше. Ай. Ай, ем бос. Иди, колко се ето стана да мъпка. Някой пише, Мария. Мария. Еха, ехе, комин. Масло на влака, да знаете. Там бачкам през лакото е масло. Той при... Той при тие, при газовете бачка. Това ле, абе, Гошо, Гошо ле. Като се развали влака ти, само пушик излиза, не върви. Нека писа нещо. Да. Никол, Джакса, Никола Димитрова. Станете малко, ще...
Ти, знаеш ли аз колко много вече станах тук? Ставахме цяла нощ от... 1 часа. 12 и половина. От 12 и половина до съставаме. Защото не... Гоша е Бог. Бог съм, кой съм? Мари Легази. Лата Николба. Мари Петрова. Малко фитнес. Постоянно фитнес. Никол Димитров Ди. Атакува, бе. Ауе! Иди всува, бе. Това гаджето ли, бе? Никога не е гаджето, не ги всува, бе. Хора! Фиса! Ай, гледай това. Танцувайте малко. Ема ти ми потанцувай малко. Не е това подобно, да ли това не е подобно. Ема ми потанцувай и аз ще ти дам нещо, виж. Чай са. Ела е потанцувай на мен, е. И аз ще ти дам. Ето я 600 лева за едно танцуване. Виж са. Е това. Що не искаш, а? Виж какви са яки пачки. Си купиш сигурно... Цял сервис, само баници ядеш. Чак ми вика, я потанцуйте малко. Знаеш колко танцувах са, бе? Просто скърших за никой да се. И пускам ли се, трупе? За къде се парфумираш, бе? А, трябва да се парфумираме. Може малко? Не. Аре, бе? Добре, аре, бе. Аз ще пръсна. Спокойно не съм, дядо да си пръскам парфюма. То не са пръска, нали знаеш? То са пръска само тук на гушите, не на някъде. Гледайте са хора, да ме писате за някакъв благотарш. Ето. Ето е Dior бутилката. Това са 100 мл, 250 лева струва. Ето го. Знаете. Е, то 150 са българските. А английските броите ли ги? Ела ти просто хора. Коментари. Елате, Пеце, Бребан, Бребан. Не те рекламира. Купи на мен. Кога ти купа на тебе? Тако ли ще купа? Гоше, Гоше, купи от уния модерните. Да, бе, ето кой ще взема. Отварачка. Отварачка ще и взема. Виж какво ще взема. Ето е. Ето това ще взема. И отварачката. Да, и отварачката. Да не я забравиш. Един пенис, два бе. Губен. Губен, да са фарчетен, так да го видим. Мария. Знам я от качената. От... Знам я от тварачката. Ти по откъде я знаеш? Аз си ми показвам. Ау... Да, е. Ама тая твоята ли? Гошо! Да. Гошо, обърни се малко. Гоше! Та отварачка,
случай. А, тая, моята. Спешни случай, значи. Моята отварашка. Та, дете, в спешни случай. Какво ще си имаш, изгъзани? Майка ти. Окей. Няма проблем. Гъса ще имаш, дете. Може само да го подуша. Няма пръста. Леко ще ми пада телефона. Какво е това, бе? Много яко. Гадно ме реши, бе. Не ме реши, бе. Няма подуша. Уф, та така ме реши много гадно. Много да. Ще го напръскаш са? Коста, брат. Виж са, виж, виж. На, покажи, добре, ти, покажи ти мускул на това, на живо са, бе. Маси, поизмих пръста. То човек съм на спа. Поядай. Си го ползваш със здраве. Мати моето, бе. Вземи моето. Какво? Да вземеш моето. Кое е твоето? Е онова за подмишниците. Аз моето това. Я може да подуша твоето. А то на гарниер. Не на гарниер, на люкс. Пак ли мириш какво? Не, различно е. Африка. Забрай си капачето. Капачето прежава. Пътя това се бъркаш. Купи жете си, ячи си, бе. Ха-ха-ха-ха, хабла. А, не, води. Покажи плочки. А, имаш плочки, е, води. Не. Ало, покажи мускул. Нямам. А? Нямам. Е, как? Покажи един бицеп, зое. Покажи, човек, има знаеш колко момичета. И скриса в момичета. Мечета къща. Мечта къща, който плен ще бъде изнасилен здравата това. Ти я беше показал. Ти я беше показал. Нищо. Нещо не мога разбера какво написала. Нищо прочети. А, да бе, ония голяма пенис. Пашта! Ще ми пашта на мен. Махай си ръцете. Кремче за бял пенис. А така... А така... Не ми казах, че са видели някакви кремове. Другите. Те по-хубави ли са? Горе-долу. Шадо е писал. О, брат, кое е това? Я. Кое е? Кое е това? Това са кремове. Еш. Мафия! Дале! Това са кремове за слънце, нали? Не ми изгори кожата, защото кожата ми е такова, нали, пъпки слоя на пъпките, къде е, то го мажа, за да не ми пречи като сено, ако ми почне ми изгоря лицето, за да мога да се намажа с това, и като ми се намажа с това нещо, някакси то пази това нещо лицето ми, пъпките ми ги пази, и като ги пази те пъпки, не може да се възпалят или някакво такова. И нищо няма да стане, никакви рани няма да станат. Това ще ми пази цял ден, а това вечерта го мажете един път. В
Това е студено такова. О, това е много гадно. Трябва ми го миеш. А? Това е много гадно, аз съм си слагал. А? Това са? Да. Не, това са фотките, падат от такива гади. Рошката би армия върсия с годен кипър, ама аз съм най-заинтотния. Фуста, скука. Абе, денджер е, аз съм цяла нощна линия, ти за кой не биде? Най ще прихме турк. Спит, мосъпътък, спит, спит, мосъпътък. Ти биде, кога ще излизаме чак? Ма, ти кези. Спит, мотопек. Ден, ден, да! Дай! На кого ти дам? На ти го дам ли? На ти го дам ли? Чакай, чакай! Съце на пчастите, на ти го дам ли? Естествено де! Някой е писал Шадула, музика! Музика! Само аз ли не съм? Чао, Гар, само аз ли не съм? Напиши, напиши такова на наркобарон. Дедо, моят проблем е, че един не сте си огали. А после ги донеси, пак като си ги спи. Не бе! Щото аз нямам други за това така.
Mamma di stera. Ко правиш? Ми нищо, седим. А екипа ли, аз нямам нищо. Я по. Точно по 3 часа през нощта се спяхме най-много. А? Лъгаш? Точно по 3 часа се спяхме най-много. Аз съм късметлията. Да ги намери. Намери. Ела, тук по диванчето бях. Време ще стога, че спочне вика ся. Що? Спочне вика. Колко место? Събери си там батерии и материи, които имаш. С ръките. О, това е паролата. За кого е на ръките? Сложи там при рутера. Паролата е това. Стола отгоре и баба ще се радва. Що? Защото правилно нищо не е разместно. Зарежам се тревога на него мъст. Нека вика куку. Някакъв напиши на колко чашки си не иска. А?
на колко чаши? 10 бири по едно. А, такова ли нещо? Трябваше да се носи там бой. Ако искаш, ама си наредиш нещата там. Къде? На, там, на туалетката. Къде? Ще направим отделно място, то там има. Тя баба го е разпределила. Си наредиш твоите неща. Там парфюми, каквото имаш. Чао, хора, е сега. А вие тук съм безпокоен. Друга една точка там. Друга една точка.
А, окей, Гоше, появи се на бял свят, бе. Хора, аз ще спирам стрима за сега. Това е за днеска стримчето сега тук. Така че ело тук с бук да кажем чао, после ще се видим пак. Така хора, утре, после, след обяд ще се видим пак. Довиждане. Баба.